как да предпазиш твоето дете от слънцето. Писнало ли ти е да умоляваш твоето дете да не седи толкова много на слънце, да му повтаряш колко много е важно да предпазва кожата си от слънцето, да му обясняваш за всички рискове по-късно? Ако се припознава в следната ситуация, то тогава перфектното спасение за теб и твоето дете е тук. Това е специален спрей мляко за деца, направено с 40% алоe вера, с много висок фактор на защита 50. Може да се нанася както върху суха, така и върху мокра кожа. Ако искаш да улесниш теб и твоето дете, то тогава слънцезащитното спрей мляко е точно за теб. Ако искаш да поръчаш, пиши ми на лично.